Нощта на прилепите се отбелязва в цялата страна с презентации, арт-работилници и представяне на филм за прилепите в пещерата Орлова чука, заснет с инфрачервена камера. Целта на събитието е да запознае повече хора с уникалния начин на живот и голямата значимост на едни от най-интересните животни на планетата – прилепите. В Русе нощта бе отбелязана с спускане с въже от пасарелката под музея на баба Тонка. Младежи и няколко деца се престрашиха и се включиха в инициативата. Ние като влезем в пещерите, срещаме основно прилепи и те съответно нас. Ние сме така морално отговорни за прилепите, за оцеляването им, за опазването им. И то е един вид показване навънка на другите, полет на прилеп или пещерняците как преминават такива препятствия през тоя тролей въжен, подобен на въжен мост тролей. В света има близо 1100 вида прилепи. Любопитна подробност е, че едно малко кафяво прилепче, което тежи 5 грама, изяжда 3000 насекоми на вечер и само за час може да изеде 1200 комара.